Уважаеми зрители, имаме една много странна птица за военен министър. Този човек трябваше да бъде, по моите скромни разбиране, уволнен от поста си, още когато направи уникалния гаф, се опита да изманипулира един документ, приписвайки го на Корнелия Нинова, пък той се оказа от по-предишни министри, но не и се. Друг е въпросът, че този човек се опитва как да се гърчи, да се гъне, за да не даваме оръжие на Украйна. Последното, което го измисли от тази седмица, виждате ли как сме нямали какво да дадем? Този човек, както и другите застъпващи подобни тези, не разбраха ли, че става дума за знак? Защото само и ние, и унгарците, сме в унизителното положение да не даваме оръжия за Украйна. В нашия случай да не даваме директно, иначе сме страхотни износители за Украйна и става Богу, че макар и през Полша или Словакия или Штатите е пълно с български оръжия там. Но този човек продължава да се гъни, да се гърчи. Чуйте го до каква жалка ситуация изпадна с тази седмичните си изявления. Преди обаче да се вземе каквото и да е решение, би трябвало да се направи оценка на риска. И тази оценка на риска трябва да бъде така направена, че да са ясни абсолютно всички последствия, които води едно такова решение. Говорейки конкретно за българската армия. Това, което беше декларирано пред мен от посланник Москаленко, е искане на зенитно-ракетни комплекси и за оперативно-тактически ракети. Определено от такова въоръжение ние няма как да се личим. Ние нямаме излишно такова имущество, което може да бъде предоставено на Украина. Тук става дума дори един патрон да пратим, пак казвам, въпрос на знак, въпрос на отношение, въпрос на солидарност с целия Европейски съюз, изключая Орбан. Всичко това звучи още по-гадно за нас, като държава и като правителство, особено след интервюто с военния министър на Латвия, който е и вице-президент. Вижте какъв материал ми изпрати господин Хаджигенов. Венгрия с самого начала войны сказала, что она не будет предоставлять оружие, и более того, что оружие, которое будет ехать от других западных стран через ее территорию, она тоже не пропустит. Похожую позицию принимает Болгария. Вы говорили с вашими коллегами из этих стран? Вы пытались кого-то переубедить? Я думаю, что переубедить можно тех, которые слышат аргументы. Но я здесь, вы знаете меня, я не боюсь говорить прямые слова. Я думаю, что в какой-то мере вот такая позиция в Европейском Союзе и в НАТО, в принципе, очень близка к предательству, я бы так считал. Потому что я не могу понять такую позицию, я и не одобряю такую позицию. И я думаю, что это очень-очень плохо будет относиться уже после этого как раз к тем политикам и государствам в Европейском Союзе и в НАТО, которые поддержали вот такую позицию, как вы называли. Кого вы считаете странными предателями? Вот это я пока называть не могу, но не хочу, то есть я могу, но я думаю, что если вот есть такая позиция, и почему такая, почему я говорю, что это не так кажется, потому что по моему личному мнению, по латвийскому мнению, исход войны в Украине, в принципе, очень серьезно и много повлияет на интересы моего государства, моего народа. То есть Украина должна победить, это в наших национальных интересах, потому что в каком-то смысле вы боретесь за наши интересы сейчас. Вы боретесь за Европу, за демократию, за свободу, за права человека. И если кто-то в Европе это не понимает, то значит, он идет не только против интересов Украины, но он идет и против интересов Латвии. А если кто-то является членом Европейского Союза и членом
и членам НАТО и идет против интересов моего государства, как мне это по-другому называть? То есть вы через Украину сейчас определяете, кто Латвии враг? Ну, я бы не хотел использовать такие слова по отношению членов нашего альянса, но я должен тоже сказать, что, конечно, эта война, в принципе, определяет и дает нам возможность посмотреть, кто есть кто, на кого мы можем надеяться и на кого мы не можем надеяться. Потому что, например, когда Россия напала на Украину 4 часа утра 24 февраля, 4 часа позже в Латвии прилетели самолеты Альянса, и эти были самолеты в Соединенных Штатах со своими солдатами военными, просто чтобы нам показать, что они здесь. И это очень важно. То есть мы можем доверить тем, которые в жизни показывают, они в Альянсе, а не те, которые говорят очень красивые слова, а вот по простому русскому языку говоря, вот когда проблема, тогда смываются. Но это уже не друзья. Президентът Румен Радев, който при предишните опити за съставяне на правителство, не знам защо бързаше страшно, сега е на точно обратното мнение, че не трябва да се бърза, което на мен ми се струва, че е правилна тактика. Конституцията не дава конкретни срокове и той не бърза с цялата тая процедура. И така е нормално според мен. Вече привика първата и най-голяма парламентарна група за консултации при него. Това е групата на ГЕРБ СДС. Какво ми направи впечатление? Аз като гаден и зловреден такъв журналист ми направи впечатление, че в тези 53 минути, които продължи срещата, открита за журналистите и заснета от журналистите, майче не чух думата корупция, от която и да е страна. Ама то при този състав, как да кажеш? Как да кажеш думата корупция? Но това, което ми направи страшно приятно впечатление, господин Митов, виждате го там с училцата, който дръпна такова слово, което не знам друг политик в очите на Румен Радев, така да е говорил по темата за Украина, позицията на България, оръжието, доставките и т.н. И вижте конкретно за какво става дума. Последно, господин Митов, виждам, че ви сте активен в сферата на отбраната, на предоставянето на въоръжение и за бюджета, да, това е важно. Как вие виждате това предоставяне на въоръжение и в същото време и като компенсация и модернизация? Господин президент, моята активност по тази тема едва ли предизвиква учудване, каквото и да било. Въпросът е, че по въпросната тема много се закъсня. Правителството, което управляваше допреди няколко месеца, трябваше да вземе подобно решение, когато нашите съюзници започнаха да дават военна помощ. Аз по-скоро бих наблегнал на термина военно-техническа подкрепа. Това решение тогава не можа да бъде взето поради определени конфигурации парламентарни и правителствени. Сега ние ще трябва да измием този срам. От тук нататък, разбира се, предстои преглед на помощта и подкрепата, която България може да окаже. Тук трябва сътрудничество с Министерството на отбраната, да видим какви наличности бихме могли, разбира се, да отделим. Естествено, да се започне разговор с нашите съюзници. Ние следим, разбира се, развитието на така наречения ленд-лиз. Съединените щати имат възможности в случая да предоставят заместващ капацитет. Въпросът е, че правителството българското трябва да си го поиска. Трябва да знае какво иска и как да го получи. Това трябваше да започне отдавна.
не е започнало все още, но е време да стане сега. Естествено, и когато става въпрос за НАТО и техните програми за, т.е. общите програми за съюзническа взаимопомощ в рамките на НАТО, то там според мен е много важно спешно пък да се изпрати посланник в крайна сметка български в НАТО, тъй като от доста време вече нямаме такъв. А това започва да създава проблеми. Вие със сигурност следите тези процеси, знаете много добре какво се случва. България не стои добре в рамките на НАТО. И в момента не се възприема като силен член на евроатлантическата общност. До съжаление го казвам. Така че в това отношение има много работа да свършим. И тепърва ще трябва да си говорим, естествено, както в парламента, така и с служебния кабинет, дай Боже да има и редовен, който трябва да си постави определени цели, когато става въпрос за модернизацията на българската армия и възможността през оказването на военна техническа подкрепа на Украина да се модернизират и нашите отбранителни способности. Но това става в рамките както на НАТО, така и на двустранните стратегически взаимоотношения с Съединените щати. Да, но аз не знам какви са вашите наблюдения, че България се възприема като слаб член на НАТО. Това, че в момента изпълнява функцията заместника на мисията, не мисля, че е съществен проблем. Разбира се, чакам редовно правителство, защото това е важна фигура, важна позиция да даде своето предложение. Но дали сме силен или слаб член, зависи от нашия също така отбранителен капацитет, от нашата съвместимост. Сега, както е записано и в проекта на решение, който предлагате, когато вземаме от българската армия въоръжение и техника, вие също така предполагам се задавате въпроса за тези 10 години, в които вашата партия управляваше, какво внесохте в българската армия, за да изнасяте сега? Вие трябва да си отговорите много сериозно на този въпрос. За да раздаваш, трябва да си дал. България не закъсня просто от ваша гледна точка с помощта за Украина. България закъсня поне с 15 години, най-малко в своята модернизация на въоръжените сили. И позаинтересувайте се, защото аз съм сигурен, че не можете да ми отговорите сега на този въпрос. Но реално какво се даде за тези 10 години? Какво успяхме да постигнем като подготовка на личния състав? Защото не е само въоръжението. Не е само въоръжението. Какво успяхме да постигнем като оперативна съвместимост? Предполагам сте наясно какви са формите на придобиване на въоръжение натовски образец по тези програми. Било то ново или втора ръка или модернизирано, какви са времевите параметри, какви са самите особености на това придобиване, по какви механизми, защото това също е важно. И какво правят другите държави, докъде са стигнали. Господин президент, аз съм наясно с това. Темата какво за последните 10 години е направено за армията, какво е дадено, ако ще я отваряме, добре. И ще направим ретроспекция и ще ви отговорим на този въпрос публично. Защото за последните 10 години е направено. Проблемът е в друго, че когато има ни правителства, които създават, т.е. дават възможност на икономиката да работи така, че да акумулира ресурс, който в последствие може да се използва и за модернизация на отбраната. И в един момент идват други правителства, които изхарчват натрупаното и ни връщат на кота нула. Така ще си я караме доста дълго време, без да успеем истински да дадем на секторите, които заслужават да бъдат модернизирани, много по-бързо. Тази логика е нормалната логика. Няма как без да си натрупал някакъв ресурс, да можеш да модернизираш. Все пак се закупиха бойни самолети,
Те ще бъдат доставени, ще трябва да бъдат закупени още. Но като говорим за това, защо България е възприемана като слаб член на НАТО в момента, това е не само следствие, разбира се, на липсата на посланник. Това е, в НАТО това е само един от аспектите. Но България през институциите си много често дава разнопосочни сигнали за това какво е отношението на българската държава към войната в Украина. И когато се говори, че едва ли не е военно-техническа подкрепа от българска страна, според нашите възможности, едва ли не ще ни вкара в войната, за мен това е ясен сигнал към голяма част от партньорите ни. Те го споделят, между другото. Споделят го с нас, че това тя ги притеснява, тъй като именно подобен тип сигнали не дават възможност, не им дават възможност на тях да оценят България като сериозен и стабилен член на НАТО. Тъй като би ясно, че няма международна правна норма, по която, помагайки военно-технически на жертвата на агресия, ти да се смяташ за част от военните действия. Или която и да била друга страна. Доколкото знам, нито една държава член на НАТО или на Европейския съюз не е обявила война на Русия. И ние не обявяваме. Помагаме на жертвата на агресия в момента. Това не ни прави част от военните действия. Това говорене трябва да престане. Част от сигналите, които ни правят в очите на нашите съюзници не особено надежден съюзник, са именно тези сигнали. Благодаря. Да не удължаваме много тази дискусия. Аз съм готов да водим и друг път, но да ви кажа, понеже ходя на самитите на НАТО, понеже се срещам с всички европейски лидери и сега и на съветите на Европейския съюз и в други формати, никъде не съм срещнал упрек по някакъв начин или намек, че България е ненадежден член на НАТО. Никъде няма документ в НАТО и в Европейския съюз, който да задължава страните да предоставят оръжие. Няма никъде такова изискване. Напротив, оценяват се усилията на България поради тежкото наследство, дългогодишно неглижиране на проблемите на въоръжените сили, абсолютно забуксувала модернизация, това, което успяват да правят в момента нашите военнослужащи, да генерират способности. Това високо се оценява. И България е първата държава на източния фланг, която успя да създаде организация за рамкова държава. Аз ходих лично тук на подписването на предаването на управлението на Италия, на бойната група. Първата държава, която успя да го постигне. Това, че дълго време имало пренебрегване към собствения отбранителен капацитет, това е съвсем друга тема. Но само да ви кажа, че запознайте се с всички механизми, извикайте, ако искате в парламент, и слушайте директора на служба военно разузнаване. Какви са механизмите в момента? Те са четири, по които стават тези неща. Коя държава докъде е стигнала и само да не изпадаме в концепцията сливи за смет. Тази приказка не е реална в нашите условия. Никъде няма давам си старото въоръжение и получавам като награда и подарък ново. Няма такова нещо. Запознайте се къде, какво става, да не изпадаме в подробности. Това са дълги процеси, продължителни, в които има намаляване на съответно на отбранителна капацитет и дефицит от способности. Това е тук-там предоставяне на втора ръка въоръжение, което вече е изчерпано. Това е поне две години създаване на логистика, организация, обучение, боеприпаси, тренинг, организационно сглобяване до достигане на оперативна готовност. Така че аз пак искам да призова да се подхожда внимателно с тези искания. Нещата не са толкова прости, не са толкова лесни, не са толкова бързи. Мой ангажимент като върховен главнокомандващ е аз да не допусна намаляване на отбранителния капацитет на България, защото виждаме каква е средата за сигурност не само на север, но и на Балканите. Това трябва да го отчитаме. Виждаме какви са рисковете и всяка стъпка в посока отслабване. Запознайте се и с
правителственото постановление на Румъния от юни месец тази година. То е много показателно. Ето, румънската страна ясно се казва, че може, не могат да предоставят тежко въоръжение преди да са го заменили с нови или модернизирани образци. И това, ако го направят, ще им задълбочи дефицита и ще има голям преразход финансов за кратко време. Така че държавите много ясно се ориентират кой, къде, какво може да направи. Но имат някаква стартова позиция, защото те са напреднали с модернизацията, ние не сме. И аз наистина ще оценя, ако този парламент вземе важни решения и ускори процесите по модернизацията. Крайно време. Господин президент, само бърз отговор. Ние сме отговорни хора и сме наясно, че България трябва да поддържа отбранителните си способности и в никакъв случай няма да взимаме решения, които да са необмислени или несъгласувани с Министерството на отбраната и всички отговорни институции, които се занимават с този преглед. Затова сме написали ясно и точно в проекта за решение, че трябва първо да се направи преглед на това, което е възможно и естествено да се почнат разговори с съюзниците, пак по въпроса за това какво е възможно, кога е възможно. Ние сме наясно колко са програмите, какво точно правят другите държави. Не като да не разбираме от тая материя. Въпросът е, че ние до момента не сме направили нищо. Нула, а имаме все пак някакви възможности. Това искаме да направим. И естествено, въпрос на координация и на активни действия. Приключа само, ако имахме тук самолетите, нямаме ги. Ако имахме новите кораби, нямаме ги. Говоря какво имаме в момента. Бойните машини на пехотата, 3D радарите, новите зенитно-ракетни комплекси, новите защитени и съвместими с НАТО системи за комуникация, обмен на информация, то тактическа, за включване в единното информационно пространство с нашите съюзници. Ако имахме новите разузнавателни системи, безпилотни системи, можехме да мислим по друг начин. В момента нищо от това няма. Абсолютно нищо в момента няма.